И да видите как ме посреща Пети Д днес, защото оставам на 35. Опа! Айде, можете да пеете, да тихо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. И звънеца ми е Happy Birthday. Елате якото. Чухте ли го? Как да си щастлив, че работиш с деца, а? Леле. Сега било време да им проверя домашните. Пети Б. И най-прекрасните 7 Д. Много ще ми липсват тези деца. До година. Страхотни са 7 Д. Страхотни. Най-добрите ни деца. И когато си учител, те поздравяват за рождения ти ден около 1000 дечица, получаваш усмивки, светещи очи. Прекрасно е. А когато пък си и госпожа не инфлуенсър, получаваш малко повече поздравления. Благодаря на всички ви и пожелавам щастие!